Здравейте на всички! В днешното видео ще разберем как да се регистрираме при MySystemX. И така, за да се регистрираме при MySystemX ни е необходима поканата от човек, който вече е регистриран, т.е. трябва да получим от него реферален линк. Директно към фирмата не е възможно да се регистрираме и път е Opportunities, след това Products. Кликваме, след което скролваме надолу и виждаме, че ако не сме получили реферален линк, ни изписва, че ни трябва покана от вече регистриран партньор. И така, след като получим рефералния линк, път е същия. Opportunities, Products, след което виждаме, че вече тук имаме възможност да кликнем на един от тези продукти. Няма значение на кой ще кликнем. След това трябва да ни се появи човека, който ни е поканил. Изписваме първо фамилия, след това нашето лично име, след това имейл. Трябва да си повторим имейла и отдолу избираме държавата, в която живеем. Да приемем, че сме в България, езика, на който фирмата се свърза с нас. Така, трябва да поставим 4 отметки. Препоръчвам ви, дори да не знаете английски, с Google Translator да видите всеки един документ какво пише в него. Кликваме на Submit, след което ще получим имейл от фирмата. В този имейл ще получим парола и с тази парола и нашия имейл адрес можем да си влезем в профила. Поставям мишката на Pages и след това логин с нашия имейл адрес и парола си влизаме в профила. Това е нашето табло. Тук има различни статистики. Тъй, следващата стъпка, без която не можем да си видим и рефералния линк, линка с който да каним хора, трябва да кликнем Member Pages, след това My Profile. И тъй, отново, ако данните не са прехвърлени, отново изписваме първо фамилия, лично име, имейл адреса вече е прехвърлен, след това улица, така улица номер 5, адрес 2 не ни трябва, град, където живеем, след това трябва да попълним област, след това пощенски код. Грешка, пощенски код. И тъй, отдолу отново държавата, в която живеем. България, след това език, с който да се свързват с нас, персонал, акаунт. Кликваме на Submit Form. След като кликнем и нашите данни са запаметени, имаме възможност да си верифицираме профила. 24 часа след регистрацията ще получим имейл от брокера. При някой дори се случва моментално. Имейл от брокера с линк, чрез който да се регистрираме и в тази платформа, където също трябва да се верифицираме и където евентуално вече да преведем нашата инвестиция, за да почнат трейдерите да печелят за нас. И тъй.
След регистрацията и вече след като сме си попълнили, най-вече сме попълнили личните данни на маркетинг материал, кликаваме и тук вече си виждаме нашия реферален линк. Също така имаме на 5 езика фирмен сайт, който можем да пращаме на наши познати да се регистрират. Също имаме презентацията на 4 езика. Имаме и рекламни банери, които можем да интегрираме в нашият сайт, ако имаме такъв. След което трябва да си верифицираме профила, като ни е необходимо снимка на нашия задграничен паспорт или лична карта, като съответният документ трябва да се виждат и 4-те ъгъла и да са с много добро качество. Кликваме на плюса и качваме от компютъра съответния документ. Трябва ни и документ за доказване на адреса, не по-голям от 1 мегабайт и двете снимки. Сметка за платен ток, платена вода или пък банково извлечение е най-добре. Кликваме на плюса, качваме и двата документа и след това Submit Form. Така, след което ще получим имейл в следващите часове, дали документите са приети, дали сме верифицирани. Това беше от регистрацията. В следващото видео ще разберем как се прави регистрацията при брокера, как да си докажем там профила и как евентуално да преведем пари. Надявам се да съм ви бил от полза. До следващото видео. Чао!